Основната функция на говорния асистент е да даде допълнителна увереност на заекващия да каже това, което иска. Всъщност той използва така наречената съдружна реч или съдружен говор. От практиката е известно, че когато заекващия пее, шепти или говори в съдружие с друг човек, той не заеква. Основното при апарата е, че той използва два ефекта на забавена обратна реч и честотно изменена обратна реч. Всъщност комбинация тези два ефекта създават усещането, че той не е сам, а говори в съдружие с друг човек. Как действа технологията? Микрофон улавя гласът на заекващия и предава сигнала към апарата. Апарата, благодарение на сложни алгоритми, променя сигнала и го връща обратно до слухът на заекващия, който чува полезния сигнал и започва да говори плавно. Хората в България не са информирани, че такова нещо съществува все още. Апарата е в България от няколко месеца, като за този период провеждам тестове с хората, които се нуждаят, но все още те не са информирани, че това нещо съществува. Норвегия е една от първите страни въвела отношението към хората с увреждания на това ниво. В Норвегия се разработват различни продукти и всъщност това е люлката на всички медицински апаратури за хора с увреждания. Там се тестват и оттам започва всичко. Доста от тях, да кажем. В България също има специалисти, които правят проучвания, но те, за съжаление, трябва да използват западен модел за производство, за разработка. Смятам, че с умението на говорните терапевти, комбинирани с софтуерни специалисти, такова нещо може да се разработи и в България. Статистиката сочи, че около 25% от децата заекват в някакъв период на детството си. Обикновено заекването започва около 3-4 годишна възраст. Възрастните заекващи са 1% от населението, което значи, че за голям процент от децата заекването проблема изчезва, но за този 1% от населението проблема е наистина голям, защото те се адаптират трудно, вземат важните решения в живота си под влияние на проблема, например какво да работят, с кой да комуникират, как да общуват. Апарата е насочен именно към тях, към възрастните заекващи и подпомага 70 до 80% от заекващите. Т.е. той не е ефективен за около 20% от тази група, но все пак процентът е достатъчно голям, за да даде надежда, за да се тества. Заекването е наистина сложен процес. Никой не дава единно обяснение за това как възниква заекването. Всички сме информирани за различни фактори, които обаче влияят на заекването. В света съществува и друга такава техника, подобна, като този апарат, този говорен асистент е комплексен апарат, който комбинира всички най-полезни ефекти, създадени до момента. В това предаване ви представихме няколко проекта, свързани с космоса. В следващото издание ще бъдем по море, за да ви представим най-големият круизен кораб и да разберем кои са любимите дестинации на българите. Довиждане!